Когато сърцето ти забие лудо, значи си в света на силните емоции. Знаеш ли, моите колене не са създадени за да се моля на някого. Аз имам последната дума. Успях! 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 Попаднеш ли там? Не бързай да тръгваш. Подари си разнообразни преживявания. Започваме. Разопаковай голямото забавление свое. Само за 3,99 на месец.